Здравейте, аз съм Dead Monster и днес ще ви покажа моята къща за Adventure мапа на GA Gamecast. Нека да започваме. Така. Така. Така изглежда на външен вид. Отпред има фонтан. Лично ме кефи как стана. До сега не съм правил такъв вид къщи, но просто яко си измислих. Така. Отвътре съм я обзавел съвсем така, съвсем обикновено. Просто съм скрил честовете, може, които са пълни с... Може да напълните с неща, които ще трябва за мапа. Така да. Съм сложил брони, отвари и така. Нищо особено не, но просто яко стана. Според мен де. Така. Отвън всъщност е по-яка. И така, да гледате по-хубаво. Тук съм направил нещо. Ще кача такова. Ще дам линк за сваляне в описанието на клипа. И надявам се да ви е харесало. Това беше от мен. И надявам се да GA Gamecast да одобрят моята къща. Чао!